Здравейте, това е Йокън и той ще изяде ножите канела да Cinnamon Challenge. Кога си готов? Елате да гледате бързо Йокън яде. Не, остай си там. И аз го наведнъж. Айде. Гъдно е. Айде! Стой сега, стой. Стой. Една минута трябва. Йока на струме, кучко тъпа гадна! Стой! Стой, не го плюй! Не го плюй! Трябва да го изядеш, нали знаеш? Изяж го! Не го плюй! В момента не минуха и 35, защото не се виждаш иначе. Не го виж! Готов съм, не? Я, отворил съм. Добре. И... Здравейте, аз отново съм Речо и пак ще направя да се чакам шаренч и сега. Майко, нека мен. Майко, да затвори кани. Нататък я ще подадеш, моля. Деси, давай. Лови го цял. Дръж го на език. Дръж го на езика. Ще стане както дръж го. Дръж го. Духи сега нататъка. Видя ли? Сега го дръж го. Опитай се да го глътнеш. Давай, нищо няма ти стане. Всичко живяхме. Давай. Глътнеш ли? Добре. Окей? То ти гори. Окей? Браво! И къде е драмата?